че скоро, ако съберем 50 абоната, ще направим стрим с един специален гост. Да, специален гост. Така че да, абонирайте се и след малко ще ви представим храните. Айде! Първа храна! Някакви рандом мозъчета. Да, даже не съм ги виждал преди. Не съм пробвал. Интересен факт. Не сме яли нито една от храните или напитки. Не знам какво имаме. Сега ще дадем и другата. Другите са някакви ментоси. Не са обикновени ментоси, ами с ванилия. Да, ванилия. Не съм ги пробвал, така че ще ги пробваме летва. Така, пробваме първо мозъка. Колко ги оценяваш? 10. 10, окей. 8,5 от 10 на жилбоните. Аз им дам 3 от 10. На те баща му. Да, 3 от 10.